днес е ден на народните будители. Поклон, будители народни! Поклон за дарените светлина, мъдрост и пример, как се обича и тачи, как се пази и гради народ, език и държава. Сред най-популярните български народни будители са Паисий Хилендарски, Иван Вазов, Григорий Цамблак, Свети Иван Рилски, Неофит Бузвили, Георги Раковски, Васил Левски, Христо Ботев, Стефан Караджа, Любен Каравелов, Добри Чинтулов и много други. Да отдадем почет на местните вдъхновители Марин Ненов, Георги Кръстев, Ангел Донков и Апостол Апостолов. С признателност към труда на Райна и Ганчо Недевски, Иванка Апостолова, Светла Ненова, Стоян Стоянов, Георги Мандраджиев и Бонка Килюмова. Съвременните просветители Мария Колева, Дарина Бонева, Нина Ганчева, Мариана Василева и Иван Иванов. Честит празник и на всички учители, читалищни дейци и радетели на българския дух. Един народ, който има съзнание, култура, писменост и наука, непременно ще има светлина и трайна бъднина. Това е цитат на Васил Друмев. Вашата мисия да отстоявате висените на човешкия дух, да пазите народните традиции, да поддържате жив огъня на духовното начало е трудна, но изключително благодарна. Бъдете достойни последователи на завещаната ни българска духовност и традиции. Продължавайте да носите в сърцата си огъня на възрожденското родолюбие и да предавате на следващите поколения млади българи завещаната ни българска нравственост и просветителски дух. Инициативата за днешния празник е на Общински съвет на БСП Карлово, конкурс за детска рисунка на тема Народните будители. Благодарим на всички включили се в конкурса, както и на децата от клуб Родолюбие Дъбини и детска градина град Баня. Продължавайте все така вдъхновено. Наши гости са Веска Ненчева, водач на листа за БСП за България за Пловдив област. Ивайло Данаилов, кмет на село Цалапица и кандидат за народен представител. Стоянка Кръстева, Общински съвет на БСП Карлово. Станислав Стоенчев, председател на Общински съвет Сопот. Мариан Русев, кандидат за народен представител. Нено Гранчаров, кандидат за народен представител. Цвети Пенкова, евродепутат. Името на организатора. Благодаря. Давам думата на Веска Ненчева, кандидат за народен представител. Здравейте, приятели! Днес е особен ден на българската духовност, деня на народните будители. В Карловския край този празник има особени измерения. В прегръдките на Стара планина и Средна гора са родени тримата гиганти на нашата история на България. Васил Левски, Христо Ботев, Иван Вазов. Тук винаги се усеща онзи възрожденски дух, в който сме възпитавани ние. А най-полезното и най-доброто е, че в този дух възпитаваме и нашите деца. Нека отдадем значимата почет и уважение на нашите учители, които вече бяха споменати от кмета на село Бегунци, госпожа Мария Таслакова, на всички онези, които са ни научили на родолюбие, на почет към просветата. И наш ангажимент е да го предадем на поколенията след нас, за да прибъде България. Щастлива съм, че тази инициатива, която днес намира своето място в село Бегунци, се реализира и в много други населени места. Това е изложба, в която участват много деца, с тема на рисунките народните будители и те ще бъдат наградени, ще получат своите грамоти за участие и книги, които сме подготвили от Общински съвет БСП град Карлово. Сега... Благодаря много.
Давам думата на госпожа Цвети Пенкова, нашия евродепутат, който ще ви поздрави с празника. Здравейте, честит празник на всички! Деца, знаете ли кои са народните будители? Преди малко ги изброяваха. Кажете няколко имена. Казвайте, казвайте. Браво. Давайте, давайте. Знам, че ги знаете. Не се срамувайте. Това е вашия празник днес. Браво, браво. Така като ви слушам, може още много да изброявате. И тук сте ги нарисували всички, за което ви поздравявам. Затова празникът е ваш, но празникът е и на тези хора, които са ви научили да знаете кои са народните будители. Днес празникът е и за вашите учители и хората, които носят знанието, просветата и културата. Така че ви моля, уважавайте ги и ги слушайте, защото ако не бяха те, вие нямаше да можете да отговорите на този въпрос и на много други. Много е важно да слушате вашите учители и да оценявате тези празници и тези събирания, защото те са за вас. Радвайте се и носете знанието, защото се надявам, когато ви попитаме кои са будителите на днешното време, да можете да изброите имената именно на вашите учители и на хората, които носят просветата и знанието. Защото това са будителите на днешното време и вие един ден, надяваме се, част от вас ще поемат по този път, защото само по този начин ние можем да изградим едно истинско общество и да говорим за каквито и да е други ценности, идеи и мечти. Без знанието и без това, което вие получавате ежедневно в училищата, няма как да говорим за нищо друго. Пазете го, то е ценно. Радвайте се на времето, което прекарвате там. Радвайте се на знанията, които получавате. Знам, че понякога е трудно, повярвайте ми, никой не го е харесвал, когато е бил в училище, но след това иска да се върне назад. И уважавайте вашите учители, честит празник и бъдете най-вече здрави, уверени и щастливи, че в такъв слънчев ден днес тук сте част от това празненство. Благодаря ви, с най-голямо удоволствие разгледахме рисунките и този конкурс и сега знам, че с нетърпение очаквате наградите и няма да губя повече от това време. Поздравявам ви за енергията, която влагате и за знанията, които имате. И никога не ги забравяйте. Честит празник!